втора година по Божия промисъл и по молитвите на Света Богородица на мястото на бъдещия храм се услужва благодарствен молебен и освещаване на корбан за здраве, успех и благополучие на всички православни християни в град Ямбол, но особено на православните християни, които живеят в квартал Аврен. По Божия милост, с благословението на високопреосвещения сливенски митрополит Йоникий, решението на епархийски съвет на Сливенска митрополия, помощта на Ямболски общински съвет, кмета и всички депутати на град Ямбол, власт имеющите, облечени във власт чрез народния вод, сме на прага на започването строежа на храма на място определено за това. Нека Бог да ни дарува вяра, надежда, любов, сили, търпение, постоянство, за да определим всички препятствия, да започнем живи и здрави, успешно и благополучно да завършим и осветим този Божий дом, в който ще се извършват таинствата на Православната църква, в който ще се кръщават християнски души, в който храм ще се благославя съюзът между мъжете и жената в Свето Таинство Венчание, в храма, в който се пренася най-голямата тайна на църквата, Светата Евхаристия, тялото и кръвта Христове. Нека Бог по молитвите на Света Богородица на всички свети да ни дарува живот, здраве, сили и благословение, за да завършим това добро и полезно за човеците дело и угодно Богу. Амин. Сега тук имаме осветен корбан от ямболски депутат Александър Стойков. Може да се вземете там в ред, който ще са определили хората, по мъничко корбан за здраве и по малко питки. Да се надяваме, че до година, когато извършим корбана тук, ще има сграда, така която ще има основи и ще бъде издигната от нула кота. Амин.